И твоя пенка каза още, че било съм. И твоята песен пусна без да го пропусна. Че моята тръпка не си ти. И че я не издаде, кой пари му даде. Набита и разкрита, не дай ме почите. Каквото и да правиш, ако се забавиш, ще ме ловиш, разледиш. Ręka. Tak. Tipo? Ich hab's gefunden. Ich hab das ja verloren. Erzähl mir den Musikcast, wo ich machen will.